И както всеки месец, сядаме с приятеля ми и смятаме бюджета си заедно. Макар че той печели почти 2 пъти повече от мен, пак делим всичко поравно. Всеки от нас превежда по 2100 лева. Стартираме от най-важното – кредитите, ипотека, вноска за кола и потребителски кредит за 2 телефона. Общо 2200 лева. Животът ни е пълен с плащания. После идват сметки и разходи. Netflix 20 лева, YouTube 22 лева, газ, ток, вода и интернет. Общо 1200 лева. Време за спестявания – този месец ще заделим 900 лева. 20 лева за черни дни, т.е. пакет чипс и Netflix, когато животът натежи, 120 лева за устни, защото ако не го направя сега, после ще съм много зле. Още 100 лева за нова чанта, защото инвестицията в имидж също е инвестиция в моето бъдеще. 300 лева за пътуване до Слънчака, да хванем малко тен и цаца и 200 лева за нови очила. Иначе ще остана сляпа. Когато бюджетът е готов, въвеждам всяка транзакция, а шаблонът смята автоматично. Харесай тази публикация и остави коментар и ще ти пратя линк към този шаблон.